Тереза Мей защити плана си за Брекзит, но предупреди, че няма да се съгласи на сделка на всяка цена, която би разделила Обединеното кралство. Излизайки с танцова стъпка на хита на ABBA Dancing Queen, министър-председателката събра овациите на делегатите на Конгреса на консервативната партия в Бирмингам, като реши да иронизира неотдавнашните си умения в танца при посещението в Южна Африка. No one wants a good deal. Никой не иска повече добра сделка с Европейския съюз от мен, но това не означава да приемем споразумение на всяка цена. Великобритания не се страхува да напусне блока и без сделка, ако не можем да постигнем изгодна такава. Няма да предадем резултата от референдума и никога няма да разцепим нашата страна. Ройтерс коментира, че приемът от делегатите на конференцията е бил изненадващо топъл, въпреки разделението в партията относно различните варианти за Брекзит и натиска от Европейския съюз. Критиците призовават Мей да преосмисли стратегията си за напускането, тъй като тя предвижда редица отстъпки. Така, това е нашето предложение. Връщане на контрол по границите върху нашите закони и пари. Това ще бъде добре за работните места, ще бъде добре и за Съюза. Това послание отправи референдумът. Това е в наш национален интерес. Мей призова съпартийците си към единство в критичните мигове, когато преговорите с Европейския съюз навлизат в решителна фаза. Ако напуснем без сделка, въведем мита и скъпоструващи проверки по границите, това ще е лошо както за Обединеното кралство, така и за Европейския съюз, подчерта тя. Четиридневният конгрес на торите мина под знака на разделението по повод предстоящото излизане от Евросъюза, а Тереза Мей бе разкритикувана за начина, по който води преговорите, както от проевропейското, така и от евроскептичното крило в консервативната партия.